Дейностите по схемата Младежка заетост целят намаляване на високата безработица сред младите хора и са насочени към регистрираните в бюрата по труда безработни младежи до 29 години. Те имат възможност да изберат стажуване за 6 месеца при работодател или обучение по време на работа за максимум 6 месеца. Условията по нея са следните. Единият вариант е за дава възможност на младежите да придобият квалификация по дадена професия, по която не притежават съответната квалификация, или да стажуват по придобита от тях квалификация, по която нямат стаж. Схемата продължава изпълнението си трета година, а откакто е стартирала на територията на дирекция Бюро по труда Кюстендил, повече от 300 младежи са се включили. Част от младежите са останали да работят във фирмите, в които са били наети. Така че можем да кажем, че програмата дава ефект и се надяваме и за напред работодатели и младежи да се възползват от тази програма. Кои са най-търсените професии в борсата по труда? Към момента има повече от 120 работни места, обявени в Бюро по труда Кюстендил, като традиционно остава голямо търсеното в сферата на шивашката промишленост и обувната промишленост. Към момента търсим голям брой работници в дървообработването, машинни оператори и работници с глобяване на детайли, както и в сферата на пътното и строителна техника. В Бюрото по труда в Кюстендил се обявяват и свободни работни позиции от други трудови борси в региона. От дирекцията посочиха, че през зимният период безработни проявяват интерес към обявените работни места в зимните курорти, които са основно в сферата на хотелиерството.